Здравейте! Вие сте с Морско око, а пред нас се намира научно-изследователският кораб Свети Кирил и Методий, който се готви за отплаване. С това започва 33-та поредна експедиция на Българския антарктически институт. Непосредствено преди отплаването, в кораба бе открита лаборатория EnduroSat за анализ на информация от спътници за земната и морската повърхност, атмосферните условия и морския трафик. На полярния екипаж са възложени множество цели. За първи път на борда ще има орнитолози, които да изучават видовете птици на остров Ливингстън. Ще започне и картографиране в непроучени зони на морското дъно и заснемане на ледниците от въздуха с помощта на дронове. Не забравяйте да се абонирате за канала на Морско око в YouTube, Facebook и Instagram. Можете да ни подкрепите чрез дарение през SuperThanks или като сканирате QR кода към Revolut. Радостна новина е присъединяването на гръцки учени към екипажа, с което Гърция отбелязва първата полярна експедиция в своята история. Това бе обявено на Международната полярна конференция в Ахилой в началото на октомври. На борда, освен български курсанти, ще има и двама румънци, което прави мисията още по-специална. Плаването до Антарктида се очаква да продължи поне 50 дни с няколко междинни акостирания, а след 45 дни престой корабът ще се насочи обратно към България. С придобиването на плавателния съд от Украйна през 2021 година, българската мисия придоби значително по-голям логистичен и научен потенциал. За последните 2 години са доставени толкова ресурси до остров Ливингстън, колкото за предходните 10 години. Така бе възможно построяване на изцяло нова лаборатория. Поздравяваме новия командир на кораба, капитан втори ранг Радко Муевски, за високите цели на мисията и пожелаваме попътен вятър!